Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Сега, отново въпрос или по-скоро тема, свързана с инцидентите, които на времето се случваха с Михаел Шумахер. Особено тези с Деймън Хил в Австралия през 1994 година, с Жак Вилньов, онова, което стана в Монако по време на квалификациите. В крайна сметка, по какъв начин всичко това се отрази общо на развитието на Формула 1 и какво е било друго отношението на останалите пилоти към Михаел по време на състезателната му кариера. Значи, да, това бяха наистина много интересни събития в историята на Формула 1, които в най-малка степен създадоха заедно с огромната фенска маса и група почитатели на Михаел в целия свят, една също така доста голяма група на хора, които не го харесват, които го упрекваха и за действията му срещу Деймън Хил, и след това с Жак Вилньов в Херес. Да не говорим и за квалификацията в Монте Карло, вече в самия край на кариерата му. Честно казано, не мисля, че всички тези инциденти са повлияли по някакъв начин отношението на останалите пилоти към него. Те въобще взето подобни събития, не бих казал, че много променят отношението на съперниците. Те винаги остават съперници и особено в тези години на доминация на Михаел, тъй или иначе те нямаше как да му бъдат особено големи почитатели, защото той беше в същото време обаче далеч пред всички останали и уважението също съществуваше до някъде в много близки параметри от това, което имаше с Хамилтън през последните две години, да речем. Тъй, че не знам дали има някаква връзка пряка между това, което те мислеха за него. Безкрайно много го уважавах. Аз изпомням интервюта тогава, когато съм правил с състезатели и с хора от отборите, които казваха, той е просто на друго ниво като начин на работа. Най-вече Шумахер с това се отличаваше, с това печелеше. А иначе самите му действия в тези конкретни ситуации, аз мисля, че също съм коментирал най-веднъж и в телевизията, и в отговори на ваши въпроси. И за мен това е свързано и с обяснението, което съвсем наскоро, впрочем, даде Рос Браун за последното състезание на Мик Шумахер в Формула 2. Нали? Това огромно желание, тази свръхамбиция, която те изгаря отвътре да победиш, да изпревариш с отборника, която всъщност в един момент взима връх дори над, както се казва, здравия разум. Имаше един разказ на Рос Браун, който се връщаше към събитията и на Спа, удара с култар. И начинът, по който Шумахер влита в бокса, буквално бесен, иска да разкъса култар, който е виновен според него за инцидента, когато вижда кадрите и той се връща в реалността и по друг начин започва да гледа вече, като се прибира от бокса. Нали? Те едва му го удържат да не се избият. И това е също част от същността, може би ако щете и от харизмата, която имаше Михаел, че той се бореше до последния миг за това да задържи. Нали? Виждаш Вилньов, той просто е по-бърз от тебе или Хил и търсиш начин да го спреш. Това е част от състезателната му същност. Сега, много хора, нали, анализирайки пак кариерата му и това, което се представяше при него и сравнявайки го сега с Хамилтън, това също е непрекъснато се прави това съднение, казват, че окей, те могат много да си приличат в адски много неща, но Хамилтън няма подобни събития, което до някъде наистина е интересен феномен. Независимо от факта, че той също се бори до самия край за успеха. И пак така, връзвайки с съвременния свят, иначе не мисля, че нищо от това е повлияло, кой знае колко и ако щете и на отношението, пак казвам, и на публиката, за пилотите стана дума, и на публиката към Михаел. Те, които го обожаваха, които наистина смятаха, че той е от друго ниво,
това, че му взеха точките, примерно, 97-ма година, едва ли е повлияло на тяхната обща оценка и на техния спомен, спомен за него. Така че това е. За мен винаги те, хората си остават със своите представи, със своите предпочитания и някои събития могат да повлияят на оценката им, но много трудно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.